Представете си картата на Европа на самия праг на 7 век. Това е време, когато старият античен ред вече се е разпаднал на прах, а очертанията на бъдещото средновековие едва започват да се появяват през мъглата на тъмните векове. Ако погледнете към югоизток на континента, там където широките води на Дунав се вливат в Черно море, ще видите точката на най-високо напрежение. Именно тук, през 700-та година от новата ера, се разиграва драма, която би могла да завърши с пълното изчезване на цял народ. На тази земя, отвоювана от най-великата империя в света, се намира младото българско ханство. Но в онзи момент то прилича не толкова на държава, колкото на военен лагер, застинал в очакване на неизбежна катастрофа. Защото неговият създател, великият и страховит хан Аспарух, току-що е починал. Смъртта на основателя на държавата винаги е критичен момент за всяка степна империя. И България не е изключение. Аспарух не е бил просто владетел, той е бил жива легенда, човек, който е постигнал невъзможното. Той довежда своя народ от изток, преминава Дунав и принуждава гордата Византия, наследница на Рим, да му плаща данък. Неговият авторитет се е крепял на острието на меча и на личната харизма, която е сплотявала разнородните племена в единен юмрук. И ето, че този титан си отива, оставяйки след себе си вакуум на властта, който може мигновено да се срути и да погребе всички постижения от последните десетилетия. На трона се възкачва неговият син хан, Тервел, и наследството, което получава, е наистина отровено. Положението на младия хан е крайно нестабилно, ако не и отчаяно. България по това време е притисната в смъртоносни клещи между две свръхсили на епохата. От юг към нея с нескрита враждебност гледа Византийската империя. За Константинопол съществуването на варварска държава на самия му праг, върху древноримските земи на Тракия, е не просто геополитически проблем, а непоносимо унижение. Имперските стратези разглеждат България като временна аномалия, досадно недоразумение, което трябва да бъде изтрито от лицето на земята при първа възможност. Те чакат само най-малкия признак на слабост, за да нанесат решителен удар и да възстановят старите граници. Но заплахата идва не само от юг, а и от изток, откъдето са дошли самите българи. Там, в безкрайните степи край Черно море, набира сила хазарският каганат, страховит хищник, който вече веднъж е прогонил предците на Тервел от техните земи. Хазарите смятат Дунавска България за бегли васали, които рано или късно трябва да бъдат върнати под властта им или унищожени. Тервел се оказва в ситуация, в която всяка грешна стъпка, всяка проява на нерешителност може да доведе до война на два фронта, която младата му държава едва ли би преживяла. Той трябва да докаже и на приятели, и на врагове, че не е бледа сянка на своя велик баща, а самостоятелен владетел, с когото трябва да се съобразяват. Столицата на това крехко държавно образование е град Плиска и неговият вид ясно говори за духа на епохата. Забравете за мраморните колони и павираните улици, характерни за римските градове. Плиска, в началото на века, представлява огромен укрепен лагер, разпрострян сред равнината. Това е царство на дърво, земя и камък. Масивни земни валове и дълбоки ровове обграждат пространството, където рамо до рамо живеят войни и занаятчии. Навсякъде се чува цвиленето на коне, звънът на ковашки чукове и гърлената реч на номадите. Архитектурата на Плиска говори не за разкош, а за оцеляване и готовност за отбрана. Всеки дом тук може да се превърне в крепост. Всеки жител е готов във всеки момент да замени ралото Скопие. Но най-големият проблем на Тервел не са външните врагове, а вътрешната структура на държавата му. Българското ханство е сложна многопластова структура. Управляващият елит, протобългарите от тюркски происход, съставлява само върха на обществото, докато основната маса от населението са славянски племена. Между тези две групи съществува огромна културна и религиозна пропаст. Аспарух ги е държал заедно с силата на своя авторитет, но ще успее ли Тервел да направи същото? Пред него стои задачата да намери формула за съжителство, която да превърне този рехав съюз от племена в единна държава. Това изисква не толкова воинска доблест, колкото политически усет и мъдрост, качества, които никой не очаква от млад варварски владетел. Атмосферата в двора на хана е пропита с тревога и очакване на голяма война.
Съветниците на Тервел, закалени ветерани от времето на Аспарух, гледат с подозрение към юг, очаквайки византийските легиони всеки момент да настъпят. Но историята, както често се случва, поднася неочакван обрат. Ударът не идва под формата на нахлуваща армия, а като уникална възможност, маскирана като проблем. Хаосът в Византия заплашва да се разлее извън нейните граници и вълните на тази буря вече достигат до прага на ханската шатра. Съдбата подготвя за Тервел среща, която завинаги ще промени баланса на силите в Европа. Вместо бронирани войници, на границата се появява самотен пътник, човек, чието име някога е карало милиони да треперят. Това е човек, загубил всичко – трона, властта и дори човешкия си облик. Той е изгнаник, беглец, за чиято глава е обявена огромна награда. Но именно този обезобразен странник носи в ръцете си ключа към величие, за което Тервел дори не е мечтал. Историята сякаш замира, когато пред портите на варварската крепост се появява сваленият император с златна маска вместо лице. Вздрача 705 година пред портите на българската крепост стои човек, чието съществуване е предизвикателство към природата и политиката. Лицето му е скрито под качулка, но когато я сваля, дори закалените войни от ханската гвардия неволно отстъпват назад. На мястото на носа музей е ужасяваща празнина, прикрита с златна протеза. Това е Юстиниан II, бившият византийски император, наречен от народа си Ринот Мед, което означава отрязаният нос. Преди 10 години той е свален от престола, отведен на хиподрума и публично усъкатен. В жестокия свят на византийската политика това не е просто наказание, а начин да бъде лишен завинаги от власт. Според древните закони, императорът трябва да бъде физически съвършен. Увреден, човек няма право да управлява. Но Юстиниан се оказва от онези редки личности, за които правилата съществуват, за да бъдат нарушавани. Той оцелява в изгнание, запазвайки жаждата си за отмъщение. Години наред се скита, бяга от убийци, търси съюзници и оцелява въпреки всичко. И сега стои пред хан Тервел, като просител. Това е момент на истина. Наследникът на Рим се покланя пред варварски владетел. Срещата между двамата прилича на шахматна партия, в която залогът е съдбата на цели народи. От едната страна стои младият хан с енергията на степта, но без международно признание. От другата – изгнаник без армия и земя, но с нещо много по-ценно – легитимност и право на власт. Юстиниан разбира, че България е последният му шанс. Той не моли, а предлага сделка. Ако Тервел му помогне да си върне трона, България ще получи признание, земи и съюз чрез брак. Тервел слуша внимателно, рискът е огромен, но възможността е още по-голяма. И той взема решение, съгласява се да даде 15 000 свои конници, огромна сила за онова време. Така започва един от най-необичайните съюзи в историята. Съюзът е сключен, започва походът. Императорът обещал да отстъпи на хана областта Загоре, стратегически важна територия на юг от Балкана, и което било още по-невероятно, да се сроди с него, като му даде за съпруга своята дъщеря. За един варварски владетел това било нечувано въздигане. Това означавало, че Константинопол, който гледал на всички около себе си, като на диваци, ще бъде принуден да разговаря с България, като с равна държава. Тервел слушал внимателно, претегляйки всяка дума. Той отлично разбирал, че срещу него стои човек с разклатена психика, тиранин обсебен от властта. Но именно тази безумна решимост правила Юстиниан идеален инструмент. Рискът бил огромен. Въвличайки се в византийската гражданска война, Тервел поставил на карта самото съществуване на своя народ. Ако походът се провали, новият император на Византия нямало да се успокои, докато не изтрие плиска от лицето на земята за назидание на останалите. Но Тервел притежавал онова качество, което отличава великите владетели от обикновените вождове. Той умеел да вижда напред, разбирал, че хаосът при южния съсед е стълба, по която може да се изкачи до върха. Подкрепяйки Юстиниан, той можел с един удар да превърне България от временен лагер на номади в ключов фактор в европейската политика. В очите на златноносия гост горял същият плам на авантюризъм, който живеел и в душата на самия хан.
Това бил съюз между два хищника, решили да се обединят, за да разкъсат по-слабата си плячка. Преговорите не продължили дълго. Тервел, човек на действията, бързо преценил ползите и взел съдбоносното решение. Съгласил се да предостави на изгнаника 15 000 от най-добрите си конници, огромна сила за онова време, способна да смаже всяка отбрана. В лагера на българите настъпило необичайно оживление. Точели се мечове, проверявали се сбруи, шаманите принасяли жертви на небесния бог Тангра, молейки за успех в похода. Юстиниан, наблюдавайки приготовленията, вероятно за пръв път от 10 години, си позволил усмивка под маската си. Той получил своето оръжие, оставало само да го насочи към сърцето на империята, която го била отхвърлила. Така бил сключен един от най-странните и съдбоносни съюзи в историята на средновековието. Двама мъже, които при други обстоятелства биха били смъртни врагове, сега стояли рамо до рамо да се изправят срещу най-великия град в света. Тервел отлично разбирал, че Юстиниан, след като си върне властта, може лесно да предаде своя спасител. Благодарността е рядко чувство сред владетелите, но в този момент това нямало значение. Важното било, че огромната военна машина вече била приведена в движение. Степната конница, водена от безносия император и младия хан, потеглила на юг, а земята затреперила под копитата на хиляди коне, предвещавайки буря, която скоро щяла да се стовари върху стените на Константинопол. 15 000 конници – това е сила, от която земята трепери в буквалния смисъл на думата. Когато армията на хан Тервел поела на юг, тя приличала на гигантска жива змия, проточила се на километри по прашните пътища на Тракия. Това не бил хаотичен набег на варвари, жадни за бърза плячка. Това бил дисциплиниран военен марш с невероятно дръзка цел. Българската конница, прочута със своята подвижност и смъртоносна стрелба с лък в движение, се насочвала към сърцето на цивилизования свят. До хана яздел Юстиниан, човек без нос и без корона, изгарян от нетърпение. За Тервел този поход бил най-високият залог в геополитическо казино. Той хвърлил всичките си резерви на карта, доверявайки се на безумния план на изгнаника. Ако византийското разузнаване бе действало малко по-добре, или ако късметът ги бе изоставил по пътя, историята на България можеше да приключи точно тук, пред стените на имперската столица. Когато пред очите на българските войни най-сетне се издигнали стените на Константинопол, мнозина от тях вероятно изпитали свещен трепет. Стените на Теодосий не били просто укрепление, а най-великото инженерно чудо на античността, смятано векове наред за напълно непревземаемо. Това бил троен отбранителен пояс, дълбок ров, външна стена и гигантска вътрешна стена с 96 кули, извисяващи се към небето. Да се превземе такава крепост с кавалерийска атака било физически невъзможно. За успешна обсада били необходими месеци блокада, мощен флот и сложни обсадни машини, неща с които Тервел не разполагал. Ханът довел армията си до стените, но прекрасно разбирал, че неговата роля е да бъде заплашителен декор, отвличащ маньовър, огромен чук, вдигнат над главата на врага, докато Юстиниан търси начин да отвори града отвътре. Ситуацията пред стените придобила почти трагикомичен характер. Юстиниан, приближавайки портите, викал към стражите, изисквайки да му отворят като законен император. В отговор от стените се чували само подигравки, обиди и присмех над неговото обезобразено лице. Настоящият владетел, узурпаторът Тиверий I, се чувствал напълно защитен зад каменната броня на града. Той знаел, че варварите нямат флот, с който да блокират Босфора, и че градът може да се снабдява по море безкрайно. Всичко изглеждало обречено на провал. Армията на Тервел разположила лагер пред харисийските порти, а времето започнало да работи срещу тях. Всеки ден подкопавал бойния дух и изтощавал запасите. Българите били в задънена улица. Не може ли да превземат града с сила, а да се оттеглят с празни ръце, означавало поражение. И точно в този момент, когато грубата сила се оказала безполезна, в действие влязла хитростта, родена от отчаянието. Юстиниан познавал Константинопол до съвършенство. Той разбирал, че стени, които не могат да бъдат разбити, могат да бъдат заобиколени. Докато войската на Тервел демонстративно вдигала шум пред главните порти, приковавайки вниманието на гарнизона,
бившият император с малка група верни хора търсел слабо място в отбраната и го намерил там, където никой не очаквал, под земята. Слабото място на непревземаемия град се оказал акведуктът на Валент, огромна каменна артерия, която снабдявала столицата с вода. На едно място тръбите се доближавали до стените и именно този път избрал безносият император за своето завръщане. Под прикритието на нощта започнала операция, достойна за най-добрите шпионски истории. Юстиниан и неговите спътници се промъкнали в тесния канал на акведукта. Това било истинско пътуване през ада, в пълен мрак, до кръста в ледена вода и нечистотии, задушавайки се от застоялия въздух, те пълзели в недрата на спящия град. Една грешка, един шум и щели да бъдат убити като плахове. Но късметът бил на страната на безумците. След като преминали през лабиринта от тунели, мръсни, мокри и изтощени, те излезли вътре в града, близо до Влахернския дворец. Ефектът бил поразителен, новината, че Юстиниан се е появил вътре в града, се разпространила светкавично. Паниката парализирала гарнизона. Византийците, склонни да виждат във всичко божествена намеса, решили, че сам Бог е помогнал на императора да се върне. Портите били отворени, съпротивата се сринала почти без бой. Узурпаторът Тиверий бил заловен при опит за бягство. Тервел, наблюдаващ всичко това от лагера си, можел само да се възхити. Неговият ход бил успешен. Без да загуби нито един войник в щурм, той постигнал нещо, което мнозина велики пълководци не успели. Константинопол паднал не от сила, а от дързост и хитрост. Сега настъпвал моментът на истината. Юстиниан отново бил на трона и трябвало да изпълни обещанията си. И така, съдбата на България вече била поставена на карта, а хан Тервел направил своя най-смел ход. Съюзът с Юстиниан II променил правилата на играта, но истинските последици от това решение тепърва щели да се разкрият. Това беше само първа част. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващите части, защото историята на хан Тервел и възходът на България тепърва започват.